Отпадането на ограниченията за българските и румънските граждани не означава, че те ще имат по-големи възможности да получават социални помощи в останалите страни от Европейския съюз. Точно обратното. В това отношение не се променя абсолютно нищо. Новото за тях е това, че сега те получават нови възможности за работа. Това коментира експертът от Института за изследване на пазара на труда и професиите в Германия Херберт Брюкер. Британският премиер Дейвид Камерън обмисля да предложи въвеждането на таван за броя емигранти от Европа. Намаляването на емиграцията ще е негов водещ приоритет при предоговарянето на връзката на Великобритания с Брюксел. Нова европейска политика за емигрантите, по-добро сътрудничество с страните, откъдето те идват и по-добър прием на бежанците в близост до конфликтни зони пък предлага Франсуа Оланд. Холандският министър за социална политика Лодевик Ашер призова Европейският съюз да обърне внимание на негативните последици от трудовата емиграция от България и Румъния, в които нови данни показват, че опасенията от масов наплив на хора от двете страни са преувеличени. Кое е общото между горните твърдения? Разбира се, почти всички те са на лидери, които са лидери на големи европейски страни и говорят за емиграцията като за проблем. Ето защо всички тези твърдения изглеждат, може би, предварително написани и дори съгласувани помежду си, но на практика всичките са плод на предубеждения, нямащи нищо общо с реалните данни за търсещите работа българи в Европа, процента новопристигащи в последните години, особено след влизането ни в Европейския съюз. Защото емиграцията в Обединена Европа повече не съществува. В един отворен пазар, в който фирми, стоки и хора се движат неограничено и оперират по региони, а не по страни, дори използването на думата имиграция звучи смешно. Когато големи немски или най-вече британски компании работят в цяла Европа и плащат данъци в страните, в които им е най-изгодно, когато няма ограничения за работа, визи или дори нуждата от международен паспорт за пътуване, движението на хората, било той по икономически причини, не може да се нарече имиграция, а по-скоро избор на място за работа. И както една компания може да отвори офиси и да назначи свой персонал в даден регион, така и обществото от всички държави членки на дадена общност може да реши къде да купи имот, да намери работа и може би да отгледа семейството си изцяло по своя преценка. Защото във все по-глобализиращия се свят и все по-напредващите комуникационни технологии, една малка Европа все повече прилича на един и същ голям дом. И както във всеки дом отделните стаи имат своето предназначение, все повече държавите в Европа пък започват да придобиват отделен профил, развивайки дадени индустрии според големината, населението и географските си дадености. Съвсем нормално е тогава движението на хора да се провокира не от дадени граници, а от дадени сектори. Проблем наистина се оказва политизирането на това движение на хората, както виждаме, например, в Великобритания. Когато с десетилетия наред на острова се оформя доста изгодната кариера на перманентно незает и когато цели поколения се хранят от социалната система, вместо от истински труд, идва, разбира се, момент, в който някой трябва да поеме отговорност. Нито един политик няма да прехвърли вината на своите гласоподаватели, затова много на място идва точно този, който всъщност е готов да свърши дадена работа и то на по-ниска цена. Малко подло, малко съшито с бели конци, но и очевидно ефективно средство, което отваря нови и нови хоризонти пред бъдещите политици на 21 век. Чудесен метод за решаване на вътрешните сътресения и откланяне на общественото внимание, далеч от чувството за собствената вина, но всъщност и метод, който може да се превърне в наркотична зависимост. Тъй като страхът от имигрантска вълна в Европейския съюз е измислица и преувеличение на политиците, които подклажат напрежение, за да мобилизират избирателите. Това заяви и Франсуа Крепо, специален докладчик на ООН по въпросите на човешките права и имиграцията, в интервю за Белгийския печат. Технически погледнато, в 21 век, през интернет всеки може да работи и да взима европейска заплата, без да е необходимо да присъства физически в друга европейска страна. Примерите за това са безброй. От системни администратори, разработчици, адвокати, счетоводителите до строителни предприемачи, архитекти, преводачи и най-вече производители. Общото между тези професии е дадения образователен ценз, който е необходим за започването и развитието на кариера в избрания сектор. Затова истинските имигранти са тези, които просто нямат никакъв ценз и никаква идея за това с какво искат да се занимават в бъдеще, а работят нещо ден за ден. Но тези хора, ако погледнем реално, са имигранти дори и когато отидат в съседното до дома им населено място, не само когато напуснат пределите на страната си.
Те живеят и в Германия, и във Франция, и в Англия, не само в Източна Европа. Точно за това, вместо мерки за ограничаване достъпа на умни и работещи хора, мерките трябва да бъдат насочени към съкращаването на неуките и нетрудоспособните поради невежест хора. Защото в крайна сметка всички сме гласоподаватели и имаме право на глас във всяка една от страните в целия Европейски съюз. Утре в коментарната ни рубрика ще ви срещна с един човек, сменил местожителството си. Той е на 22 години и напуска родината си в търсене на работа. Той се казва Люк Казънс, британец актьор, който напуска Великобритания и пристига в България, за да работи точно по специалността си, като актьор. Гледайте ни утре точно в 6.